И здравейте хора, аз съм Спунки и днес ще правим един чест опенинг и малко битки с светкавицата. Така, нека да започнем, понеже съм енергичен. Искам да ми се падне нещо хубаво. Знам, че нищо няма ми се падне. Така, почваме по-хубавите чест. Така, нека ми. Сигурно. Добре. Стой да отворим клан чест. 6 от 10. Виждате никакви пари. Валка. Рер. И нищо. Нищо не ми даде. Е, да, защото ти си влизал по така. Но Иван нищо не ми даде от клан чест. Не се сърдя, окей. Да опробвам. Има пари да три клана, ако искаш. Добре, нека направим клан. Така, как ще се казва? О, да. На малката. О, да, прав си. Ще се казва... Аз го измислих. Измислих го и... Хвана иконката. На червен чук. Пека. Бе, чакай да я намеря. Ще сложа еликсир. Какво да пише? Правила. Без. Опа. Не. Оф, чакай, че ми се бъде. Той па да се... Как ме нямаш? Чакай, аз не съм се конектор. Аз не съм се конектор. Е, сега трябва да ме имаш. Чакай. Така. Ще опа. Колко трофея? Ще го пусна. Окей, хора, сега с светкавица ще правим Friendly Battle. Само ми имаше Hogrider. Но то ти май нямаш Hogrider. Коя арена си? Ага, окей. Чай, че с този малки акаунт. Направихме доста хубав чест опенинг. Окей. Епизода ми се отдаде 5-10 минути. Ето те, пускам френдли. Пускам. Ти имаш донейшн кулдаун, окей. Няма нищо. Окей, аз да знаеш, че съм слаб. Имам горе-долу хубав дек. С него правя доста победи.
Чакайте, че сега си говорихме нещо. Знам, в смисъл, аз, а ти няма да се чуваш на клипът. Няма се чуваш. Викам, че няма да се чуваш на клипът. Е, не знам, то нали никога не си се чува. Малко. Викай, викай, викай. Yes. Окей. Давай, разбрахте. О, победих! Окей. Абе, шоу. Аз пък нямам, аз нямам такова. Нямам Baby Dragon. Имам само голямата пека. Уау, супер. Да, голямата пека тук ще ми се падна от Клан Чест. Още съм болен. Аз бех в болница. Окей. Окей, айде направим още една битка за порто, за клипа. И хора, влизайте. Влизайте в токлан. Не е задължително да имате канал, но имайте. Имайте канал. Да. Да, имайте. И да. Прав си наистина. Това беше добра идея. Първата ти добра идея. Що бе, какво? Пак е не... Е, какво? Колко? Е, айде бе, нямаш и фаербол. Ох. Чо, чо. Умираш, умираш. Не, не, още не умира. Мисъл, късно ти е, късно ти. Не мога те да атака, те убивам с нея още. Не, но скелето на армия и голямата пека, бата голямата пека бие 600 небичи. Нормално. Ако ми оставиш пекато да удари, си мъртъв. Става 200. Не, не, един фаербол. Ама фаербол ми не е токсин. Так. Нема шанс. Не, няма смисъл. Клащ. Къде са ми клана? Окей, хора. Иване, Иване, направи реклама на мен и на, и на това, и на клана. Направи реклама на мене и на, и на, и на, и на клана. Да има хора. Направи реклама. Добре, как ти бе? Обаче запушвам минуса. Запушвам минуса. Значи, сега ще го напиша. Да, окей. Ай, надявам се, харесва клипа. Абонирайте се за мен, абонирайте се за съдкачета и до скоро.